за камера ще бъде във Фейсбука, тъй като много хора ги няма тук. Един друг си кажете вече на други лица. Емил Марино. Емил Марино, видео секунда само. 100 евро дарява. Да е жив и здрав. Табики, табики. Жан, пале Жан. Жан Коригадор оде. 5 точки за мене. А че му букаде? Ай, лакиле. Всеки си има тук така претензия. Дарява на неговата внучка, на батя Амет на внучката. Благодарим. Салам варал. Айде на гам буйрсун. Семейно! Айде! Çok daha güzelsin, çok daha şu odasın.
su var olsun Reyhan Agam ve oğulları. Bıdete живи и здрави. Страхотни сте. Супер сте. Така, продължаваме с Бате Айдън. Да. А? Бате Айдън е тук. Вуйчо! О, Вуйчос! 100! 200! 300! А че вукър? 400! 500! 600! 700! 800! 900! 1000 евро! 1100, 1200, 1300, 1400, 1500. Това е 1500 евро. Айде на гамдан, културен човек. Това е положението. Кичека за тях. Нямаме дери с Далма Дейла Айдън Агадан. Другото Айдън. Другото Айдън 100, 200, 300, 400, 500 евро и 600 евро. Дарява Айдън и семейство Саосунар, Варосунар. Фото и... Кичека продължава. Айдън, благодарим и на оркестъра. Ачобука. Ачобука. Назгил и Мирел. Даряват 200, 300, 400, 500, 600 евро. Саосунар, Варосунар. Едно кичек. Тактично, тактично. Тактика, тактика. Асан Агам и фамилия. Бате Асан. Секунда. Секунда. Аз ще изчакам. Готови ли сме? Така. 10 точки музика. 20 точки за водещия. 20 за камерата. Така. 200, 400, 500 от тебе. Бате Асан дарява 500 евро. Саосун, Варосун. 200 евро дарява Гюрсел.
200 евро дарява Сухрет. И кака Гилтен, Белгия. Нека заповяда. Добре. Обижавам коригадоро, омортак рекърц. Абе, сукер данъския. Абе, ачон, ачон дука. Ама, ачон. Манош кака, а? Кардам. Кардам и така нататък. Ари, кайчик. Жан? Много се извинявам, тук които сте, тая един ред, всички ги вземай, направи на всички един кичек. Айде! Точно така се разбрахме, секунда. Да, абсолютно. Сали кечето, 200 евро дарява, да. Виждам, да. Ачо Жан Коригадору. Амло. Ачо Бука, 200 евро дарява човека. Абе, Ачо. Сумаги сега. Бариш Малчо, 150 евро. Ей, лава. А, 200 му си? 200 евро, Бариш Мачо. Гюнай, Черкезов, Омортак, 200 евро. Виж какво става тук. Самет, моя приятел. Камера. Кесма, 150 евро. А, Сезго Бой, Лидо Оригинал, 200 евро. А? Кочларын Севгинден, 200 евро. Байдинден, Айдин Агам, 150. Хасан, Губата, 100, 200. 300. 400. 500 евро, Хасан Хубата и фамилия Саосунар, Варосунар. Така. Бейхан, друг мой приятел. Бейхан Хубата. Илхан Дикесман. 150 евро, Бейхан. Хубата дарява. Мечо. А, Али, Джамайката, дарява 200 евро. Мечодан, Сузиден, Вайлесинден, 200 евро. Саосунар, Варосунар. Тук, не знам, обзаведени ли са. Мечове. А, Мечове, Ресмишкадан. 200 евро. Метин Везинка, 100 евро. Пардон, 100 евро, Метин Везинка. Еве, Аличо Дръм е назмещен. Да, 100 евро. Саосунар, Варосунар, една паричка за мен. 5 точки за викача.
танцуващите Сало Варово, Епенис, Росен Савков, Бекчет, е при мен 100, 200, 300, 400 евро от Бате Бекчет, Салсон Варалсон. Кака Гилтен, Белгия, 100, 200, 300, 400 евро дарява. Салсон Варалсон, 10 точки за мен. Благодаря. 10 точки музика. Гайдата да дойде да... Да. Ергенал, Бергил, дарява 300 евро. Сало Сунар, Варил Сунар. Бехтин, Весо Занадан и Криз евро. Сало Сунар, Варил Сунар. Мемет, наш много скъп приятел, 200 евро. Кичуни Бивни Олбери. Бабили Ден и Криз евро. Сало Сунар, Варил Сунар. Окей. Благодарим на даряващите. Продължаваме нататък. Амет ве Айтен. 30 евро. Сао Сунар, Варо Сунар. 200 евро ве Селден. Крал Дин Салону. Дарява 200 евро. Сао Сунар, Варо Сунар. Така. Един кешек за Бати Амет и фамилия. Алекс. Бутик Алекс. Една паричка за мен. Благодарим. 150 евро Катя и Синан даряват. Сало Сунар, Варал Сунар. 10 точки за мен. Благодаря. Благодаря. Така, какво да бъде? Или ще идва още ли? Гайдата да заповяда. We'll be right back.
благодарим на Синан и Катя. Живи и здраве да сте! Страхотни! Бати Мемет и Гилтен даряват 100, 200, 300, 400 евро! Сао Сунар, Варо Сунар! Още дълги години! Дидо Гялси! Евро-да Агасындан Ферди. Сау олсунлар, вар олсунлар. Така. Бате Севжет 100 евро дарява на Бате Амет. 5 точки за Викача, 5 точки за асистентката. 10 точки за Джерната и Хайта. Мурташка гайда оригинално. Айде, Душко! Шоу! Имаме гости. Самет е тук. Тамам. Мектуп язды гитмиор Сунар. Вече WhatsApp имаме, почта няма. Самет! Тенжиш! Почта же. Самет Вегюнештен! 200 евро! Yeah.
на Самет и неговата половинка Сао Сунар, Варо Сунар. Живи и здрави, брат ми. Така, продължаваме нататък. При мен да заповядат желаещите да дарят своя подарък на рожденника. Беливели Селимден и Крис Евро, Сао Сун, Варо Сун. Осора камера да вар, касетки, това, това. Черната гайда да заповяда. Хайде, Колю. Хайде! Благодарим на танцуващите Саолом, Варолом. Така. Заповядай, приятелю. Евет. Дарява Зихни Попо и фамилия Сао Сунар, Варо Сунар. Хайде! Благодарим, Саолом, Варол. Само нещо искам да кажа за последно. Повече няма да взема микрофона. Значи много хора съм писал по WhatsApp, покани съм пратил. На месенджер. На много хора съм пратил. Но никой не си гледа WhatsApp-а и месенджера. Ама някой някога хупсува, ще го види и в WhatsApp, ще го види и в месенджер. А поканите, които съм пратил, не са ги видели. На много хора съм пратил абсолютно, абсолютно, абсолютно. За една вечер съм пратил 800 покани по Фейсбук и по Месенджер. Така, продължаваме нататък. Омуртак Рекърдс. Абе, оставете ме на мира, 4 часа стана вече. Играйте само. Единия вика спирай, другия почвай. Айде, айде ходите. Не се занимавайте с мен и сега с даряването гледайте. А нормално ги ходи, сега са тук на девна мана джаница. С него е брачета, аз съм музикант. Очки ходи, сега с манги, бати. Балла, хас ме хурдените хас. Жи манги ме хурде, манги ка, ходи сега са тук. Бошко, на Джанесма. Не се сърди. Джанесма. Ай, Джанесма. Бошко, ай, дой човека, дой. И со Джанесма, на Джанесма.
Canes mi onlar, canes mi man? И неговата фамилия дарява 200 евро в Уарана. Сао Сунар, Варо Сунар. Продължаваме. Айде, Душко! Мендерес, Пошко, дарява 300 евро. Симбат Бахар. Дарявот 100 евро. Само Сунар, Варо Сунар, давай.
Благодарим на голямата фамилия за Осунар, Варо Осунар. Така. Има ли някой, който иска да дари подаръка си? Батя Амет, Зайо Карс. Добре дошъл. €150 дарява Мексон. Кари га си камера. Ела. €250 дарява Батя Ерол. Сал съм варал си. 3000 километра. Есо. Дай го, какво става? Какво става, ако? Какви проблеми има там? Као 300. Аби ти енджен ли? 300 € дарява Зайо и фамилия. Неговото семейство, Сал Сунар. 100 дарява Зафер. И 100 € дарява Асан, неговия брат. Много силен наш човек. Аре, Денис! Давай, поръчка! Казвай, какво отсвириме? Аре, Тоши! Страхотни, супер фамилия. Така, най-вероятно всеки е дарил своя подарък. Ако има някой, който е останал, нека да заповяда при мене. Ще изчакам 30 секунди. А ако ли не, ви оставям в ръцете на оркестъра да заповядате всички на дансинга, да се позабавляваме още всички заедно. Благодаря ви, че не ни оставихте сами тази вечер, че бяхте с нас. Бяхте страхотни. Бяхте уникални. И ви пожелавам до нови срещи. И сега след малко ще говоря Батя Амет Червенко. Така, ето. Обръщам се към камерата, понеже утре сутринта тази камера ще бъде във Фейсбука. Тъй като много хора ги няма тука, един друг си кажете вече на други лица. Тази вечер много съм очарован. Много ми е набито в сърцето тази вечер. Защо? Защото аз на никоя сватба не съм правил проблеми. Аз на всички сватби, като плачат, съм ги веселил. А те тази вечер не можах да разбера какво що стана, но както те е, аз си свърших работа от днеска. От утре, който прави свет, сватби вече, аз ще разваля. Обещавам. Така, ами, още веднъж благодаря ви. Благодаря ви, че ни посетихте. Живи, здрави. Заедно с нас. Сега оркестъра може да покаже малко... Да видим какво може да прави. Ето се пише, Злата. Оркестъра!
Славянска 20 човека на кръст, 50 човека от това. Да, да, направим нещо, един качет, да играем, да се веселим. А бъни стири, един жест, а това ще ми се, ама, това е ртен, бак, бак. Искаме един хубав качет, да играем, да се веселим. Един, два качета и се веднам. Няма проблеми. Айде. Айде, колеги. Дур, дур. Е, Сионика. Ай. Града не бу. Е, Сиониката. Е, Сионика. Е, Сионика. Не знам. И аз не знам. Аре, Йоника, ес. Изсушива сухо дърво, мали направи ма.
ako gade. Чей? Алло, не може. Расти сфера, бе. Високи, бе. Чей? Не гърмени се. Вала. Каша на ко. Таби, таби. Таби. Не може. Özellikle sözüm var. Ben burada ekstra değilim. Sevdiğim için Çervenko'yu geldim ve bütün dostlarımı Kardan'dan ve bütün arkadaşlarıma güzel bir alkış alıyoruz. Bu özel anam anam bütün kardeşlerime gitsin ve benim sevgili kardeşim Zayı'ya gelsin ve arkadaşlarına. Çervenko adından konuşuyorum ve bütün orkestradan konuşuyorum. Hadi bakalım. Yaşa bakalım be. Yaşayın koca ustalar. Yanınıza gelin. Sağ olun. Ay benim kardeşlerim. Anamazdan çalıştım, anam çok da kazandı. Anam benim yavrularıma da sen bakacaksın. Çalıştım çok, anam kazandım de. Benim Orhan'ımı anam derdi. Anam aradım, aradım, ah bulamadım. Yaşa Zayı! Doktordan doktor. Tamam, gelecek. Anam benim de. Anam doktordan doktor ya de de de. Ben anam yavrumun derdine de çareler aradım, aradım bulamadım. Hadi. Yavaş kayınço. Yavaş kayınço. Aşağı Levent. Aşağı Cevat. Bu koca usta bu, koca usta bu. Yılların adamı, yılların adamı. Sizler varsınız, bizlerden. Thank you.
ağzımı. İndim çeşmeye başına, yazıda yazdım taşına. Gelen de geçeye ayrıca düştü.
Kill them!
yine kabul etmiyor. Karar var diyesi, diye böyle ne desin? Söyle şöyle bir sanem, niye böyle ne dersin? Пъти казаха да спираме и правим едно хубаво последно. Да, да. А, тъй ли? Добре, добре. Ага, ясно, да. Добре, добре. Свършваме. Една минутка, може ли една минутка? Айде, дай ла, минута. Деветка.
Тоши. Айде, бате. Ела, бате, Тоши.